Технологията за отглеждане на царевица, препоръчена от Bayer Crop Science, набира все по-голяма популярност. Повече от половината площи от засятата през тази година царевица на кооперацията в село Бяла вода са третирани с хербицида Merlin Flex. Ето защо. Имаме широк диапазон, в който бихме могли да работим. Merlin Flex е използван вегетационно и почвено. Той има отлично действие при поникнали плеяли във фаза котеледони до втори лист на плеялите. Същевременно, поради съдържанието на антидот, трябва да кажа, че той е изключително мек по отношение на култивираната култура на царевицата. И дори царевицата, при си позволявам да е третиран до първа двойка листа, няма никакво странично действие. Всеки един паднал дъжд се виждаше как плевелите бяха стресирани, потиснати, някои от тях белеят, някои от тях загиват. И може да се каже, че когато нашите стърнища, предшественика, са били третирани с тотален хербицид, при действието на един мерлин по тази технология, по опазването на царевицата от плевели е изключително качествено. Categoричното действие на Merlin Flex изпитали и в земеделската кооперация в град Кнежа. Почти един месец след прилагането на хербицида, определено превантивно прилагаме продукта. Имаме опит с Merlin Flex поне от 3 години и практиката при нас е да го прилагаме превантивно, непосредствено след сеитбата на царевицата, почвено, преди поникване на самата царевицата и на плевелите. И другия вариант е, когато ни затормозява времето, вече минаваме към вегетационно по време на втори, трети лист на царевицата и ранно вегетационно за плевелите. И в двата случая просто е много добър резултат. На това поле основното за плевеляване е бутилон, синап, коштрява. Справя се перфектно. За момента резултатът е впечатляващ. Поради доброто действие на Merlin Flex сме убедени, че няма да има нужда от коригираш хербицид. Категоричен резултат срещу сив царевичен хоботник се постига с инсектицида Протеус в доза 70 мл на декар. Полетата с царевица на Алеша Тофешки са третирани почвено с Merlin Flex. Освен него, използвал и Аденго. Миналата година в Добрич, на едно опитно поле, го видех как действа препарата и аз реших да го изпробвам на блок около 500 декара, обаче блока ми е 400 декара. И препарата хвара всички почти плевели, които синап, тато и други плевели, които балур от семе, които са в момента ги няма. И естествено съм останал много приятно израдан. Препарата много мек за мене. И си свърши идеалната работа. Не съм го пробвал като вегетационен да видя ефекта как е, но като почвен ефекта 100%. Иван Иванов приложил Аденго ранно вегетационно във фаза втори лист на царевицата в доза 35 мл на декар. Преди да приложим имаше смесено за плевеляване широколистни плюс житни. Масово разпространен тук е коштрава. Като плевел има синап, полски синап и бутрак. След употребата на Аденго, около 3-4 дни след това, започнаха да пожълтяват плевелите, да се вижда хербицидния ефект върху тях и след около 10 дни до пълното им загиване. Радка Иванова пръскала със същия продукт. Сега само оставената контрола свидетелства за предишно наличие на бутрак, синап, паламида, татул, лобода, коштрява, самосевки от слънчоглед. Царевицата беше втори лист на нейното развитие. Приложихме ниската доза на Аденкото, 35 мл. Абсолютно беше наложително да го приложим този продукт, защото видяхме и неговия категоричен ефект, нали, върху действието на плевелите. Житните бяха в втори, трети лист, а широколистните първа двойка същински листа.